Вече съм спокоен. Това е предаването Имате думата, защото Германия се прибра от Русия. Също може да участва в предаването, след като напусна Мондиала, защото трябва да се чува думата. Премиерът Борисов е в Брюксел. Успя да поговори за това, което Корнелия Нинова днес на извънреден брифинг отново припомни, че трябва да стане прозрачно какво се случва с сделката за ЧЕС, защо от Комисията за енергийно и водно регулиране не разследват, а според нея в закона ясно е казано, че КЕВР трябва да се намеси. Още една новина. Жельо Бойчев си тръгва от ръководството като зампредседател на парламентарната група на БСП за България, но остава в партията. Кулоарните слухове днес говорят, че той ще остане до края на годината. Няма да освобождава депутатското място. Корнелия Нинова и Драгомир Стойнев са се опитвали да го склонят да остане, да не подава като ценен кадър, но за всичко това, разбира се, ще видите в Имате думата и близката му среща с Патарински лайф. Как го хванахме, как ни отговори и въобще всички пикантерии ще може да ги видите в Имате думата. Така че ще отворим малко по-късно папката Имате думата. Няма как да не поговорим и за това, което искат от БСП за България, да стане ясно какво ще бъде бъдещето на летище София. Въобще ще има ли нов концесионер, ще има ли концесия за намаляване на дълговете към кредиторите на холдинг БДЖ. Въобще интересни неща се случват, а утре, както знаете, ще бъде гласуван и вотът на недоверие. Една математика, която да покаже как партиите гледат на изпитанията и предизвикателствата в сектор сигурност. В студиото на Имате думата сме заедно с народният представител от БСП за България Стефан Бурджев. Господин Бурджев, здравейте. Добър вечер, господин Патерински. Радвам се, че мога да бъда ваш гост. Много въпроси се събират към левицата. Сега ще ви покажа, че Иван Иванов също е започнал да говори. Искането, показваме го в страницата ни на канал3.bg в интернет сайта. Иван Иванов, искането на оставката ми е кризисен пиар на БСП. Нещо, не можем да го покажем ли? Показваме го. Браво! Социалистите отклоняват вниманието от напускането на Жельо Бойчев. Като кризисен пиар определя това, че му иска оставката госпожа Нинова. Иванов подчерта, че не е заявявал в пленарна зала, че няма да изпълни закона, както го обвини по-скоро соцлидерката. Така че той каза, че докато не види, спомням си преди 1-2 месеца, че докато не види, че има сделка за ЧЕС, тогава вече комисията ще разгледа. Днес отново и Борисов каза, ако предлагат някой, дайте да го сменим или така нататък, защото се говори, че Иван Иванов бил човек на реформаторския блок. Но тези скандали, господин Бурджев, няма как да не продължат, защото енергетиката е щекотлива тема. И това какво се случва в ЧЕС? Нормално. Нашето искане днес беше простичко, въпреки че дебата беше горещ, емоционален, всякакви нормални, ненормални хора вземаха думата. Простичко ясно. Закона е приет с голям консенсус от всички основни партии, които сега в парламента. Искаме просто КЕВР да спазва закона. Това е ясно. Обаче, струва ми се, че отново тук е намесено името на Жельо Бойчев. В крайна сметка, Жельо Бойчев си тръгва от зампредседателското място в БСП за България. Това какъв знак? Ами какъв знак е? Аз ще ви върна малко в вашето експозе. Вие казахте нещо. Много теми около БСП. Така е. БСП е на дневен ред. БСП е фактор. БСП стряска и плаши и управляващи извън парламентарните групи, партии, фракции и така нататък. БСП е жива. Да не се превърнете в политическо плашило, господин Бурджев. В крайна сметка да се окаже, че всички плашите и никой не иска да работи с БСП като постигане на консенсус, за който говорим от началото на разговор. Не смятам, че ще се превърне в политическо плашило. За колегата ми Жельо Бойчев, да, какво да кажа? Той е взел това решение. Той е опитен, мъдър
изграден политик Машкар. Сам ли го е взел? Това е много важно. Аз съм убеден в това нещо. Mm-hmm. Желев е сериозен човек, сериозен мъж. Да. Най-общо казано. Той просто взема решението да не е в ръководството на парламентарната група. Желев си остава като народен представител. Най-вероятно това ще бъде до края на партията. Желев е партиен и политически боец. Моята вътрешна надежда е, че трябва, ако има нужда от почивка, нормално е всеки човек. Не всеки тези версии се въртят в момента, но е твърде рано няколко часа след това решение понеже да говорим кардинално. Понеже вие сте нов в политиката, но днес разговарях така и с други народни представители. Петър Кънев каза, 20 години Жеро Бойчев е в политиката. Представете си, 20 години, това е един съзнателен живот. Аз съм нова в политиката, но една трета, около 11 години от моя живот е минал в БСП. Така че в БСП и моята надежда, ще си завърша мисълта, защото всеки човек има някакви прагове и лимити. Това, което съм усетил чисто човешки днес и от разговорите на Жеро. Пак казвам, Жеро е машкар, партиен боец, изграден политик, не пенкелер, като например господин Марешки, който дига джабалата за едно и две изказвания, днес го има, утре го няма. Той човек наистина с 20 години политически стаж. Грамотен, изграден, устойчиво, въпреки че тая дума изпразнихме от съдържание, политик, партийно ниво, местна власт, национална. Разбирам тогава защо Корнелия Нинова и Драго Стойнев са му падали на колене. Не търсете, не търсете тия сензации, падане на колене. Всеки човек има момент на възхода и на спадове. Аз силно се надявам. Днес усетих и в разговорите ми с Желю, не проблем с някой вътре или навън в партията. За мен в него, това е мое усещане, има известна доза тъга, че нещата не се случват в държавата, в политиката, в работата по този начин, по който той ги иска и усилията, които полага да се постигнат. Не знам дали си спомняте, това ми ще е един преломен момент, когато в БСП се сменяха Първанов с Станишев. Той беше тръгнал малко с Татьяна Дончева от движение 21, когато създаваше заедно с бившия селекционер на националния отбор Пламен Марков. Оказа се, че после пак се върна в БСП. Желю е партиен боец и сериозен мъж и политик. Yeah. Подчертавам го това нещо. Дайте да видим и видеото. И моята надежда е, че след този спад, който в момента има, може да има нужда да вземе въздух, може, защото това наистина е маратон политиката. Така. А не пенкелери, пак казах, има достатъчно примери в този парламент. Днес са тук, утре ги няма и крякат, но няма нищо като знание, нищо, което да може да се предаде като възможност за решаване на проблеми. Добре. Дайте да видим видеото, защото днес не беше много разговорлив Желю Бойчев, както беше преди един ден с журналистка от 24 часа. Говориха на футьол в кулоарите на парламента. После дойде новината от електронния сайт на часовете, но да видим какво каза днес Желю Бойчев. Как ви хванахме? Здравейте! Е, как ме хвана, бе, Тивко? Какво правиш тук извън работно време? Вече свърши работа. Свърши се. Кажете сега, защо решихте да отивате в бизнеса? Спокойно, сега оттегнем смисъл от ръководството. По-нататък ще видим какви ще се плановете. Чувам, че оставате май за една година нещо в партията. Виж, човек като е в една партия за цел живот. Така че няма как да е за една година. Да, просто ще останете една година в парламентарната група. После ще евентуал... видим, ще видим от тук нататък. Ще видим. Добре, ма какво ви накара, защото все пак... Така, изведнъж вчера ви видях, говорите си с журналистката от 24 часа и изведнъж се роди новината. Ма, аз си говоря тук и днес съм говорил от трибуната, ние ще си изпълняваме задълженията. Няма. Ма няма напрежение нещо с Корнелия? Няма, с колегите се разбирам, бих казал, много добре са, да няма никаква драма. Ама казах, защото говорих отвънка с хора, Желю отдавна го обмислил да си... Ами вижте, тук като цяло виждате, че... Заниманията с политика в днешно време може би не са най-доброто, което може да прави един човек. И това те кара в определени моменти да преосмислиш поведение, действия, планове. И затова обаче, вижте, коректното е, каквото и да правя, първо да си го говорим с колегите и затова. Да, сте се върнали към ранния Желю Бойчев, когато имаше един опит към Татьяна Дончева там с движение 21. Вижте, аз съм си консервативен човек. Не си сменям убежденията. Едно време така в студентски град си спомням, много бяхте активен. И то бяхме в младежката организация, да. Да. Става просто сега и изведнъж БСП каза, губим много ценен кадър. Драго Стойнев се опитвал да разговаря с вас, Корнелия. Колегите са, имаме достатъчно. Има достатъчно кадри.
повече време за семейството ли искате? Ами искам да от тук нататък първо да преосмисля заниманията бъдеще и след това ще видим как ще се развият. А бизнеса, почтения бизнес, нали? Този... Ще се виждаме от тук нататък, ще се виждаме след ти първа. Нека първо да... Ама то е добре така от политиката, като 20 години, като си бил в политиката. Не знаеш живота къде ще назаведе се. Добре, ще следим заедно. Виждам, че не ви се говори много. Жельо Бочев в парламентарната група на БСП за България. Слуховете са, че ще остане до края на годината и после ще освободи. Явно вече му е дошло до тук. Отдавна е обмислил да напусне политиката, бизнеса. Спомнихме си на времето какво що, но за сега това е. Освобождава поста на заместник-председател в парламентарната група, въпреки че съпартийците са се опитвали да го навият, но това е неговото решение. Патерински лайф по канал 3. Господин Бурджев, разбрахме, че Жельо Бойчев, ако реши да прави нещо, първо ще ви информира вас, неговите съпартийци, но май пътя на бизнеса и политиката вече е тресиран. Първо в политиката и след това в бизнес. Нали, куват се закони, след това отиваш в бизнеса да видиш какво си сътворил. Ами, с риск да се потретя. Да. Жельо е дисциплиниран партиен човек, изграден, сериозен мъж и политик. И то се показа и в разговора ви с него. Какво повече да кажеш? Да. И всичко да се твърди, бизнеса, политиката, след половин година, след три месеца. Дай ти малко да вземе въздух, да си преосмисли посоката. Той е сериозен човек, ще вземе най-мъдро решение. Ще ви кажа нещо, но ще си говорим друг път. Мисля, че тук има и енергетика намесена, ама друг път ще си говорим. Още са ми, както се казва, крехки са ми да сме здрави, краката на стола. Ще си говориме да сме здрави, но за сега не виждам смисъл, добре, се търси сензация. Отиваме към вота на недоверие, утре гласуване. Вие кой бутон ще натиснете? За, против, въздържал се? Въпросът мисля, че е риторичен. Ясно е, че ще подкрепя вота на доверие срещу правителството, срещу Министерски съвет. Така. Добре, какви са мотивите ви, като народен представител ви питам и отделно вече като член на парламентарната група на БСП за България. С риск някъде да стоя не толкова сериозно, защото не съм експерт по сигурността, но мотивите са, че държавата и МВР като институция, която представлява държавата и сигурността в държавата и всички звена свързани, има постоянно случаи последната половина, една година, фрапантнички, меко казано, които олекват тежестта и на държавата, и на институцията, която се грижи за сигурността на гражданите. Бурджев, ме ми се струва, че ни тормози битова престъпност, тормози ни престъпност на високо ниво, разчистване на сметки с убийства. Още това е притеснително. Еми това е. Това е. Лоста, на който няколко първите, може би едно-две правителства, който господин Цветанов лежеше, ние ги хващаме, после беше ние ги хващаме, вие ги пускате. Сега това се случва с двойна сила. Знакови убийства на хора, бизнесмени, приближени до властта. Говорите за това в началото на година. Петър Христов, екотърския бизнесмен. Знаково убийство на държавен служител, вископоставен данъчния служител, който в центъра на на София. Аз съм си с Плевен. Плевен си ви е в сърцето. Да, Плевен ми е в сърцето. И битовата престъпност, и сблъсъците последно в Ботевград. Има... Аз също съм ви приготвил... Мегдан, много да се говори по тази тема и ние напипваме болните места. Те са много сектори, в които може да се иска вот на недоверие. Да. Избягалите престъпници посред бял ден с оръжие отвътре, от затвор. Има проблеми, чутовни проблеми, които тенденцията да се задълбочават. Въпросът е с една дума, има ли търпение или не. Но това ще ни кажете, само да видим сега една история отново от сайта канал3.bg. Какво става? Колеги, дайте да покажем. Таблета Марешки, Хариза, Корнелия на бай Цветан от Монтанското село Якимово. Въпреки, че се здоби с видеонаблюдение, старецът продължава да спи с два петела, защото се страхува да не ги откраднат. Виждаме го бай Цветан щастлив с новата му немска овча... каракачанска е породата. Кучето се казва Корнелия. Виждаме отзад мисирките и
пояка. Разбира се, виждат се и кокошките. Ето го откъде ще се управлява и видеонаблюдението. Въобще една история, която наистина се случва в малките населени места. И бай Цветан е ограбен с неговите животни, които най-вероятно отглежда за това да може да изкара прехраната си. Жалко за този човек и за случаите, които наистина има хора изнемогват и живеят в постоянен страх. Аз съм съпричастен. Дълга е темата, мога да ви кажа като депутат от опозицията, защото аз много ходя по селата в Плевенско. Аз съм и и от село момче, както се казва, произхода ми от едно плевенско село. Вие сте били там на гости, знаете. Имам наистина съпричастност и усещане за тия проблеми. В Садовец има ли така битово? Има навсякъде. Оставим Садовец настрани. И съжалявам, в случая добре е направил Марешки. Ама дайте да разграничим нещата. Ние отваряме дебат за политики, защото тези случаи са десетки хиляди възрастни хора, малтретирани, дали от малцинствени групи, дали от всякакви хора беззащитни, защото държавата не си е на мястото. Но това е див популизъм, което прави господин Марешки. И ще ви кажа, ние говорихме за Жельо Бойчев преди малко. Да. Ами, без да обиждам китното българско граче на поречието на река Дунав Лом, разликата между Марешки и Жельо Бойчев е като Лом и Лондон. Това е в политически смисъл. Пак казвам, без да обиждам хубавия прекрасен град. Геополитически също. Лом, да. Сега, нали да правиме сериозни политики, да решаваме проблемите, да отваряме дебат за тази тема. Ще минем, сигурно след малко ще ме питате и за дебата, нали? Да. По вота на недоверие. Имам свое мнение и ще го споделя с вас. Очаквам. Сега е момента. Сега ли е момента? Факт е, че това е, може би, най-краткият дебат по внесен вот на недоверие. Час и половина. Да. Демократичната история тук, последната. Но аз смятам, че времето ще покаже кой е бил и прав и колко е бил прав. Да. И да се раздели този вот на недоверие и дебата по него на няколко части. Моите съждения са следните. Изключително силна, точна и акцентираща върху конкретните проблеми и мотивите за този вот на Корнелия Нинова, като беше около 20 минути. След това тръгна дебата, имаше различни изказвания, чисто стратегически и тактически ние трябваше да вземем на момента важно решение дали да оставим ГЕРБ, както обикновено обичат в такива, понеже са група с по-голямо парламентарно време, да ни захлупат и да затворят дебата. Вие ги изчакахте те да се защитат, а те не се защитиха. И ние взехме решение стратегическо и тактическо, тъй като това е битка. Да. Политическа пленарна битка. По много важна тема. Обаче вие не я спечелихте. Това времето ще покаже. Защото аз твърда следното. И другото времето ще го покаже. Ние отворихме дебата по тази сериозна и абсолютно важна за обществото, за цялото ни общество тема. Ние поставихме мотивите за този вот. Не забравяйте, че от ДПС 6 месеца преди това искаха вота да бъде по темата сигурност. Да, но ние го внесохме и ДПС, да. За което съм и благодарен и аз, да, и хората, защото го подкрепиха. И лидера господин Карадайъ направи много силна и точна реч. И той встъплението си каза, че държавата че е не само математически трябва да гледаме, а да гледаме фактите. А фактите са, че сигурността липсва в държавата. Гледаме фактите. Та математика няма да промени сутрешния вот. Гледаме фактите, защото е време за реклама.